Здравейте! Днес ще си говорим отново за силата и въздействието на бранда. Може би това е просто супер оръжие в ръцете на марките. Когато една компания създаде предана общност около себе си, всъщност една фен секта. Както знаем, до крайна степен може да се стигне до там, че в една сплотена група интересите на самата група да стоят над интересите на индивида. Това са общностите, за които компаниите мечтаят. Всеки клиент, попаднал в такава група, става мега лоялен не само към марката, но и към всички останали, които са се присъединили към тази асоциация. И компанията в тази иерархия заема мястото на знамето, под което се събират всички. Входният билет е покупката на някакъв марков продукт. Често общ враг бързо се очертава на хоризонта, сближавайки общността още повече. За BMW това е Mercedes, за Nike Adidas, за Android iPhone. В реалността на конфронтацията всяка атака срещу любимата ви марка се възприема като лична атака във ваша посока или в посока на вашите сътрудници. В разгара на емоциите е полезно да запомните, че всички компании са в бизнеса, за да правят пари. Доходите са крайната цел на всеки бизнес. Може наистина да харесате даден продукт, но не ставайте в него фанатик. За знаменитостите. И тук има един много смешен момент. Почти всички тези хора, за да поддържат голяма база от фенове, трябва да живеят с раздвоение на личността. Защото в реалния живот те са мултимилионери, живеят в огромни имения, карат непосилно скъпи коли, но цялата им фен база се състои от напълно различни хора, които дори не могат да си позволят нищо от това. Но, за да продължат да ви вярват, трябва да сте на тяхна страна. Ето защо знаменитостите се опитват със всички сили да докажат, че те са обикновени хора, че са прости, както преди. Сякаш ти и аз сме в едно племе. Всъщност те живеят в съвсем различен свят, със съвсем различни интереси. Хранят се в ресторанти, пътуват с шофьор, дори не ходят до магазина, дрехите им ги купуват специално обучени хора. Но в същото време те често трябва да се показват публично като глупаци, за да не загубят връзките с обществеността. Това е истинска и много мощна манипулация. Цикъл от измами, в който самата звезда страда и не по-малко се изморява от живота в два образа. Между другото, разбирайки тази гледна точка, може да се идентифицирате с знаменитостите, които са по-глупави и се опитат със всички сили да надуят цената и да демонстрират луксозен живот. Но по-сложните, напротив, се преструват на възможно най-близки до вас. Това е толкова любопитен момент в избор на стратегия, за който малко хора се замислят. Ако се вгледате внимателно, обикновено живеем в свят на безкрайна манипулация. Всеки ден някой ни манипулира и ние го правим в отговор. Истината е, че често ни харесва. Готови сме дори да плащаме пари и да губим време, за да може някой да ни измами. Ако хората не искаха да бъдат манипулирани, никога нямаше да гледат филми, сериали и да четат книги. И така, скъпи мои приятели, на моя YouTube канал Дневниците на професор Кръстева аз правя съдържание за маркетинг и бизнес всеки ден. Ако то ви допада, моля, абонирайте се за канала. От сърце ви желая прекрасен ден!